Добре, сега ние тримата ще пробваме гланца за устни. Пишете в коментари от кой се взех. Това гланц много пари струва. И сега много търпен съм, иска да пробвам, ма той е с лимон. Вижте, ако искате да вижте, не лъжам ти. Сега ще пробвам първи аз, после Неверна, после Илияна. Така, смога сега ще първи. Не ще, Донка. Сега ще мазим всички гланци. От това. Мисли ти сега. Вземи ма. Дай ма. Вижте, хора, не се смея. Бичкаме. 지는애야 바로 나와. 나도 거기. 니카는 못 이거 니카는 Хайде до това сега. Илияна. 나도 거기 씹어. тук не се готова. Сега ти вече не можеш се. Ето. Си до това отдолу си го. Айде до това. По-малко си. Сега да играем на въжа. Сега на въжа хора ще Сега ще играем на въжа. До виждане!